Здравейте, приятели, аз съм DXBG и това е танка, който преди малко си го взех. И това е следващия танк, след Т-46, Т-28. Да разкажа малко за него, значи той е 4 лева, както ви казах, той е медиум танк. Най-лошото за него е, че е твърде голям. За Тир 4 е много голям. И по-голямо, отколкото следващия си левел, К1. Крайното е малко по-къс, отколкото Т-28 и това е минусът на Т-28, че е много голям. Второ, че няма че толкова хубаво оръдие, но 5 лева оръдието е добро, там имаше няколко penetration и там малко damage. Още другото е, че много лесно се пробива и защо няма никаква броня. Ето. Правим къса танка, прекалено голям. Това просто много ме прощава. Идея, че по-бързо се определите от няма челич към КВ1, защото ще имате много ядови с Т-28. Оцелих го все пак. Това пак не оцелих. И Алекто ме засипва. И това исках да ви кажа. Не съм взел нищо, освен оръдието, което се го отключих, когато още бях на Т-46 и това оръдие. И за радиостанция за 5 лева. Нищо друго не съм взел. Защото нищо друго не е отключено. И сега не знам какво да правя с 104 хп и за тази нижава броня. Не всяка ще ме пробият. Това ще мъж ще ме пробият би трябвало. Така, от тук се задава entry line. Така опиха го там е хеджера. Така поразих му нещо и няма се занимавам с него, защото той, ако ме стелне няма да има аван, защото сега ако е с некъсто оръдие, силите да ме 4 оръдие и ако е с дебелото би прекъсвал 50 демидж, ще няма шотне. Мотивата няма никакъв шанс да пробива, тъй че също няма да се занимавам с нея. Става се видя, тук има някой изобщо. Ще се питам да се промъкнат така, ако има някой така. Или по-скоро ще влезнам в официална мотивата и ще се питам да промъкна още. Така. Значи тъпия лекто ме уби. И да, аз на цигъл умрял. Тя стана 13 хп. И надявам се просто да ви харесват, беше малко по-дълго, защото бях с по-добър танк. Аз ви казах в миналия епизод, че кадземата от танк ще са малко по-дълги епизодите. Надявам се да ви харесва и до следващия път. Чао!